Снимали то? Снима се. Ой, цявка, снимай. Снимай. Не била на ой, он не гледа на бутон. Он не гледа. На македонски опит в години учи. Тай, кем родек, ще се случи. Миши, ой, извикате, не да, не Мише, оди, оди снимай ги по-близко тоа. На YouTube ги знаем, на интернет ги знаем, ай. Да ме снимаме! Снимате ме, цело време! Оди бе, на македонски магаре, кога си викам? Вече му на... Вече ми видим на... На магаре, дайте ми! На магаре! Я! Сиди, ти имаш кожа, а не имаш кожа, да ти кера. От бела магарица, мрека ще бъде, ти имаш кожа. От бела магарица, мрека киса кожа. От кера кожа. Ай, я ти. Нещо много тихо, пари. Не,